видях пропаста, колко много месеци се оказах до ръба. Но едно момиче с ангелско лице ме погледна в очите, стигна моето сърце. Случайна ли беше или пък нарочна? Нашата среща чиста, мисля аз и непорочна. А тогава две души бяха заблудени, прекрасни, но самотни, някак си наранени. Светлината в тъмнината озари твоят лик. Два погледа случайно, засякоха се в миг. Тогава ти внезапно стана и се тръгна, и някак си в мене любопитството разгърна. Мина ден, мина два, мина цяла седмица, откакто ти наху в моята глава. Не аз а ти направи решителната стъпка, покани ме при тебе и разпали моята тръпка. В този миг, в този час ти бе ослепителна. Усмивката ти беше повече от пленителна. В твоите думи ти показа ми, че си решителна. Ти към мен иде да бъдеш мила мнителна. Обичам ти, защото ти си нещо много свято. Обичам ти, защото мила ти си моето злато. Обичам ти, защото ти си моето богатство. За мен си спасение, а не бягство. Когато те погледна, аз виждам светлината